Здравейте, уважаеми зрители на пилотния брой на предаването точно в целта. Казвам се Александър, завършил съм технически университет, специалност индустриален менеджмент, но разбира се, това не е определящо. Идеята на нашето предаване е да се обсъждат различни тематика и различни въпроси, които биха интересували вас като зрители и които също така вълнуват и нас самите. До мен е колегата, нека да се представи. Иво Цветанов, инженер съм, имам блог по история. Също така предаването ще бъде и за история, и за религия, и за геополитика, и за икономика, последствия. Култура, разбира се. Култура, да, естествено. Сега като първа тема сме избрали един много в момента, бих казал, въпрос, който в момента е нашумял. По много блогове, по много исторически канали се идва и се говори за прабългари траки. Затова мисля, че происхода на българите. Происхода на българите. Затова ще наблегнем първото тема. Има различни теории, които всеки, който се показва на екрана, твърди, че той е най-добрият историк, той е най-запознат с историята или предисторията на формирането на нашата държава. Разбира се, много хора пускат някакви фалшиви теории, които в последствие се опитват да изкривят въобще нашата история като происход, като българи, въобще като всъщност идентичност. И нашата цел и задача е да насочим правилно мисленето на хората и съответно да не се получава такова размиване. Нека Иво да каже нещо повече по въпроса, понеже той така или иначе е историк и би бил по-точен в своето изказване. Започнем с темата. Българите траки ли са или не? Значи, изследванията, генетичните, показват, че около 60% от сегашните българи са наследници на витоходните български, по-точно тракийски племена, белгаси, гети, трибали, одриси и други. Но в момента много се набляга една пропаганда, която е започнала по времето на Първата световна война, че прабългарите и траките са един и същи народ. Реално, това не е. Да, това звучи нелепо. Не може един народ да произлиза от няколко народа. Абсолютно. Това е абсолютна, бих казал, глупост поради една много проста причина. Онези там българи, които са, всички знаем, че са били в Кавказ. Сега в момента теориите казват, че те били в България, в тази територия, като няма нито един исторически, абсолютно нито един исторически, да го кажем, извор, който до преди 5 век да е казал България, Булгар или каквито там. Да, има теории дори, че идваме от територията на днешна Индия. Да, от Балкан. Но погледнато реалното, да се върнем на пропагандната теория, тя е немска теория, която има политическата тогава цел да може да отстрани влиянието на Русия от Балканите. А както знаем, те са много добри приятели в кавички и на България, и на Русия. И затова немците някога с определени историци, на този етап няма да се спирам на тях, им правя реклама. Силно казано. Да, силно казано, но тези хора почват да пишат една история, как българите едва ли не са траки. Говорим за българите от преди 15 века, не тези, които са сега. Днешните българи, трябва да сме точно и ясни, са смесица от прабългари, славяни, траки, тук са минали лузи, минали са римляни, минали са печенеги. Ние сме на кръстопътя в момента. Това е тази България, която е Дунавска България. Да не забравяме, например, че след попадането на османска власт, много народи от Мала Азия са докарвани като караманите. От Мала Азия са докарани в днешна България. Не случайно има родове Карамански, Караман. Просто в момента толкова се е умешала, че да се каже, че прабългарите, онези кавказски българи, тези, които са били тук, траките са един народ, е
Нищо общо. Нищо общо, да. Но, това е силна пропагандна теория, която започва през Първата световна война. Малко преди Втората, когато отново сме с Германия и Запада, по време на Втората, и естествено сега понеже сме да го кажем в НАТО и Европейския съюз, в момента много силно набира скорост. Естествено, някои фундации плащат за такава пропаганда. Защо? Защо тази теория е опасна? Ще дам само два примера. Първо, според някои източници, всеки може от книжарница дори да си купи, се казва, че българите произлезли от македонците. Това е голям хляб за македонистите. Какво се казва? Ама вие сте били наши роби, защото Филип и Александър ги е превзел. Ето, факт. Това е факт. Другата теория, която е много опасна, отново се връщаме на балканския кавички българизъм, е, че реално траките са били народ, който се знае исторически, не е никой бил обединен. Той е бил васал на различни държави. Тоест, ако приеме, че траките са българи, и то веднага има писани средновековни летописи, в които казват, че трипалите са сърби. Което означава, че сърбите спокойно могат да кажат, ама всичко от Янтра до Морава са сърби. Следователно, Видин, Монтана, включително София, трябва да сме сърби. Сърби, да. Да. Затова тази пропаганда в момента е да се... Тя е антибългарска. Антибългарска. Точно така. И господин Александров, целта е явно, а и като гледам как набира мащабите, и като гледам последователите, които идват, вероятно... Това са платени хора, тиктокаджи, които не случайно се появяват все по-често на екрана и в различните платформи и по този начин се опитват да променят мисленето на хората. Абсолютно. Виждаме и сега в последно време такива интернет борби, битки, в които се задават въпроси на хора, които са с ниско образование, очевидно. И те дори не знаят кой е Кирил и Методий, те дали са братя или сестри, братовчеди ли са, колко човека са. Васил Левски, кой е Христо Ботев, кой е основал България и така нататък, пък камо ли произхода на българите. И това в момента върви успоредно с притъпяването на образованието в България и изкривяването му. Особено на младите. Особено, да. И скоро не съм се докосвал до някакъв учебник по история съвременен, така че не съм и запознат напълно с всичко, което е моя грешка, но при всички положения това, което се вижда като отражение в младите хора е абсолютна деградация и забравяне на произхода на българите въобще като нация, като народност и нашите корени се губят въобще с размиването на тия теории въобще за нашия произход. Да. Така че за мен това е много неприятна ситуация и нашата цел с Иво и с нашите събеседници, които в бъдеще ще присъстват, наши колеги и наши приятели, се надяваме да изчистиме тези неща и да накараме хората да се пробудят, да разберат наистина какво се случва около тях и да не сме като слепци, така да се каже. Точно зомбите в момента се говорят разни работи, но като ги попиташ кой е Кобрат, те не знаят кой е Аспарух. Това са елементарни неща, които ние сме ги учили някога първите класове. Дори да не помниш някаква конкретна дата и нещо да ти се губи, но ти знаеш тези хора кои са. Знаеш кой е Кирил Методий, знаеш кой е Аспарух, кой е Кобрат. Най-малкото от обща култура трябва тези неща да ги знаеш. Сега, примерно с точно тази теория, тракоманите, в момента тракоманите, зачекнат стара велика България. Те казват, тя не е съществувала. И тогава полези на Кавказ, защото ако се погледне в историята на Карачаево българците, там те говорят, че е имал държава. В смисъл, дори най-големият институт исторически в Дагестан носи на един професор името, който има в интернет, може да се намери цялата реч, казва, че дагестанците произлизат от